президента Радев, например. Аз съм Беновска и питам. Беновска пита. И отново ще питам. Парите и политиката, глупако. Ще отговаря първи Стоян Мавродиев, председател на управителния съвет и изпълнителен директор на Българската банка за развитие. Добре дошъл. Заповядайте и честита длъжност. Благодаря ви за поканата. Какво носите в тази турбичка? Носи ви Българска книга. Банка за развитие. Дали не ми още парички, щях да ви попитам от банката? Паричките са след като кандидатствате за добър кредит, който да бъде интересен за банката и съответно одобрен. Сега ще поговорим за това. Книгата каква е? Българи, за които говори света. Книгата е, мисля, много интересна, доколкото представя множество неизвестни за България, известни българи по света, като например Виден Табаков, който изпраща Нил Армстронг на Луната. Ето малко известен факт. Или Георги Лазаров, един от най-виртуозните хирурзи в света. Или Атанас Иванов, който вкарва, влиза в Гинес като представител на нас. Пожелаем да имаме възможност за повече срещи с велики българи, за които светът говори. Чудесно. Благодаря. Седайте сега и да започнем да ви разпитвам. Благодаря ви. Вие станахте преко волята, преко желанията на един кръг, станал моден в България през последните, може би, 4 години, който е финансиран с грантове от Америка за България и включва няколко медии, вестник Капитал, Дневник, техният собственик Иво Прокопиев и неговата съпруга Галя Прокопиева. Писа се в медиите, че Галя Прокопиева посещавала често гуверньора на Народна банка Радев също, да му прави внушение да не ви назначава. Също така посещава и подуправителя Костов. Може ли да ми кажете каква е интригата между вас? Тя започна май, когато бяхте председател на Комисията за защита на конкуренцията. Всъщност, тук само ще ме извините, че ще ви поправя, но не съм бил председател на Комисията за защита на конкуренцията, на Комисията за финансов надзор. Да, която регулираше и назираваше небанковия финансов сектор. В това число фондовата борса, застрахователните компании, пенсионните фондове, инвестиционните и финансови посредници и множество други компании. Съдържа сериозна отговорност като функция и не особено популярен, защото обикновено председателят на тази институция се превръща в лошо куче и в лошо ченге, да го наречем, за да глобява неизрядните, да отнема лицензии, да дава нарушителите на прокуратурата за извършени престъпления. Все неща, които очевидно не пораждат симпатии в лицата, които са обект на тези мерки. А точно обратното, всъщност имат ефект на ожесточена омраза, включително и кампании, каквито бяха водени срещу мен почти всеки Божи ден, срещу комисията, разбира се, в продължение на 6 години. Тоест една много тежка институция. Аз мисля, че ние се справихме достойно, видно от резултата от стрес-тестовете и оценките на активите на небанковия сектор, които завършиха, впрочем, след моя мандат, проведени от новото ръководство на КФН. Така че не може да има съмнение в тяхната обективност или че аз съм повлиял на резултатите. А тези лица, забележете, проведени от Европейската комисия, от европейските регулатори, заедно с Министерство на финансите, БНБ и Комисията за финансов надзор. И ние имаме блестящ резултат. Мисля, работата на Комисията за финансов надзор, оценките на активите бяха с корекции минимални от под 1%. Тоест такъв резултат, който вероятно дори в Германия да бъде проведена такова упражнение. Не се изсилвате маничко, така не, да ли в Германия? Не, съвсем да отговорно го казвам, да, че защото примерно и в Германия, и в други държави, като Великобритания,
и така нататък, да не ги избираваме в Съединените щати. Имаше десетки фалирали банки, впрочем, какъвто случай нямаше в България. Така, но дайте да се върнем на българска финансовия сектор се оказа забележително стабилен и в прекрасна кондиция, който показва добрата работа на КФН, включително и моята работа в частност. А КФН, Комисията за финансов надзор, какво отношение имаше към фирми на Прокопиев, за да акумулира той такъв гняв към вас и да заведете колко дела срещу него? Беше или не заведохте? Вече съм забрал броя на делата, но делата са десетки, които съм завел в лично качество, както за клевети, така и за множество други кампании, клеветнически провеждани срещу мен и лъжливи. Но това е вече частна тема, няма да занимаваме вашите зрители с това. По-важното е, че омразата идва от нещо простичко. Лицето, за което вие говорите, всъщност е вече отдавна обвиняем с тежко обвинение от прокуратурата. Вече всъщност подсъдим, защото делото е внесено в българския съд, който трябва да се произнесе за вината. Може би леко позабравен факт е, че имаме още 4 или 5 сигнала, доста тежки срещу същата група и същото лица. За много тежки престъпления, установени от Комисията за финансов надзор и от забележете в съвместна работа с няколко европейски регулатора. И резултат е, че има според нас безспорни данни за извършени престъпления, тежки пране на пари, данъчни престъпления. Измами от същата тази група, за която ми задавате въпроси, за която говорим. И? Тези сигнали са в прокуратурата, подадени също от мен. Там има досъдебни производства. И аз съм убеден, че в момента, в който прокуратурата завърши своята работа, ще има още такива резултати, като по вече завършеното дело EVN, по което същото това лице и неговите партньори, двама министри, забележете, вице-премиера, бившия Симеон Дянков и Трайчо Трайков, също са обвиняеми. И това се е резултат от работата на КФН. Нека да напомним нашите слушатели, че става дума за обвинение за продажба на акции на EVN на недопустимо завишена цена и извършена оценка. За огромна щета на държавата, според прокуратурата, за над 20 милиона лева, поради извършените действия от тези лица. Така че, всъщност, ожесточението е ясно, омразата е ясна. Няма как някой, който вече е подсъдим и чието лично имущество включително е запорирано от Комисията за конфискация и се водят още няколко дела за други тежки престъпления, като пране на пари и данъчни престъпления, които също са силно наказуеми от закона с големи наказания, лишаване от свобода, да бъде щастлив от тази работа. С което мисля да приключим с коментара на тези лица, защото няма смисъл, да коментираме обвиняеми лица и съответно подсъдими лица. Добре. Те трябва да си кореспондират с други институции, това е българския съд. Дайте и прокуратура. Дайте да вървим напред. Вие сте начало на Банката за развитие от колко десетина дни? Да, от малко над седмица. Не знам ли чухте коментара ми в началото. Моля политиците и лично министър-председателя Борисов да дават повече публичност на неща, които интересуват обществото. В случая говоря за Консултативния съвет по национална сигурност на тема корупция, борба с корупцията. Вие смятате ли, че банковия сектор и лично вие в банката, Българската банка за развитие, ще дадете ли публичност, например? Какво заварвате в банката? Дали, между другото, тези лица, за които говорихме, нямат някаква кредитна експозиция в Банката за развитие и за това да са имали против и да са обикаляли около Народна банка и нейното ръководство да не ви назначават? Аз не знам кой с какви интриги и такива активни мероприятия се занимава, след като ви имате така информация. Ще, че по-много медии, аз не го говоря, защото така съм си го измислила някъде сама. Да, не, нямах това предвид, има предвид, че аз го прочетох по медиите, не знам доколко това отговаря на истината, дълбоко се надявам да не е факт. Е, очевидно, Радев и Косов не се подадоха на въздействие. Да, вярвам в почтеността на гуверньора и на, както на господин Радев, така и на подуправителя Костов. Те са професионалисти и качествени хора.
Но що се касае до... Нека да поясним само, че Иван Радев се казва управител на Народна банка. Димитър Радев. Извинявам се да не се объркат слушателите и зрителите, че говорим за президента Радев. Да, всъщност, БНБ са почтени професионалисти. Аз дълги години работя с тях заедно като председател на КФН в Консултативния съвет за финансова стабилност, където работихме заедно с гуверньора Радев и с финансовия министър, защитавайки финансовата стабилност и макроикономическите важни въпроси, свързани с българската икономика. Така че аз вярвам в това, че те не са се... И видяхме, че не се подаваха на този натиск. Но връщайки се на вашия въпрос, що се касае до истерията, тя истерията всъщност беше в две направления. Едното срещу мен персонално, с лъжливи и фалшиви такива внушения. Второто, проведено като медийна кампания от няколко маргинални загиващи партии, без реален електорат. Впрочем, аз прочетох за една от техните акции във Фейсбук и беше много смешно, защото имаше само 24 лайка тази акция. Представете си вече, това може би и броя на електората на тази партия. Ай, стига вече, стига. Това е тъжна работа. Кажете кратката версия. Да, но всъщност това, което се случва с тези хора, те атакуват Банката за развитие, говорейки, че тя е нестабилна, че финансира олигарси, че има проблеми в дейността, че била банка, болница, че следващата КТБ, все е фалшиви внушения. Да. Що се касае до Банката за развитие, в тази една седмица анализ, който виждам, всъщност Банката за развитие има забележителни резултати при 2 милиарда активи и това е похвала към предишното ръководство, в крайна сметка. Чест ви прави, че го казвате. Да, и към финансовия министър Горанов, който до сега беше принципал, така че колегите Горанов и... Банката, принципал е Министерство на икономиката. И управлението се свърши и добра работа. Да, сега вече принципал е Министерство на икономиката. Емил Караников. Да, при 2 милиарда активи има 44 милиона печалба, което е много висок резултат. Банката е с най-високия кредитен рейтинг в България, от всички банки, забележете. Банката не генерира депозити на граждани, няма такива в банката. Следователно няма риск от фалит тип КТБ. Това самата теза е абсурдна. Нека да кажем, че банката за Българската банка за развитие е единствената държавна банка. Ако изключим по някакъв начин, абсолютно, хората разбират, че БНБ е държавна банка, но тя всъщност е по-скоро валутен борд. Която е създадена чрез закона за Банката за развитие с цел да насърчи икономическия растеж и да бъде инструмент за икономическа политика на правителството. Но така, всъщност, за да завърша това, което иска да кажа, Банката за развитие с най-високия кредитен рейтинг от всичките 28 български банки, с най-висок резултат при стрес-тестовете, показваш най-високата капиталова адекватност след преминалите стрес-тестове и съответно Банката за развитие, както казах, с много висок размер на печалба, 44 милиона за миналата година. Така че това е една много добре изглеждаща, стояща финансово стабилна институция, която няма как да отговаря на този критерий за и внушенията за нестабилност. Така, да продължим напред. Казахте 28 български. Извинете, ще ви прекъсвам само едно изречение. Такава банка и по правило не може да фалира, защото не събира депозити. Казахте го вече. Да, и второто нещо, тя е собственост на правителството. Няма как да фалира държавна банка собственост на правителството, защото практически зад нея стои с ресурса си българската държава. Така. 28 казахте български, подчертавам, банки. Доколко са български? Са български, разбира се, по-голяма част с чужди собственици. Друга, така, друга тема, но имам най-малко два въпроса. Каква ще бъде ролята на Българската банка за развитие в стимулиране на икономиката? Зръгваме голямото към по-малкото. Ето, знаете, последното проучване на Евростат огласи миналата седмица, че България е четвърта по икономически растеж и пета по брутен вътрешен продукт в Европа. No. За да се развива икономиката, задачата на банката за развитие, според мене и по дефиниция, е да финансира малките и средните предприятия. Как мислите вие най-накрая на практика, защото това до сега беше една доста така, как да кажа, невъзможна мисия да получиш кредит от Българската банка за развитие. Когато си млад, стартираш, нямаш обезпечение, имаш проект на зелено, нямаш история. И както всички останали банки, и Българската банка за развитие даваше кредити само на установени вече в бизнеса субекти. Така че затворена беше вратата към новия и малкия среден бизнес. Да.
Вижте, това е концептуално сложен въпрос, сложен и за зрителите, сигурно за това да не ги отъкчаваме с това, но... Кратката версия. Кратката версия, че всъщност Банката за развитие наистина има такава мисия съгласно закона и ние трябва да изследваме. Определено е важно да се подпомагат малки и средни предприятия. Не трябва обаче тя като една търговска банка, която работи за печалба, тя не може да пренебрегва и големите проекти, и големите клиенти, защото азбучна истина е, че повечето големи корпорации и клиенти са много по-финансово стабилни и съответно осигуряват по-висока възвръщаемост на инвестициите за една банка. Между другото, една скоба да отворя и тук. С по-голяма гарантираност същите на тази кредитна експозиция. Малки партии, които можаха да влязат в парламента, но са пак от грантаджиите на Америка за България, също протестират системно и сигурно пак ще продължат да протестират за това, че кредити са получили от Българската банка за развитие големи бизнесмени и се споменават конкретни имена. Какво смятате да правите по този въпрос? Има ли нещо незаконно, неизправно или това, което аз смятам, изчерпващо ресурса на банката, ако участват и такива субекти като кредитополучатели? Всъщност всички големи банки се борят за големите корпоративни клиенти. Ако Банката за развитие иска да бъде стопански субект, който да генерира печалба, той не може да пренебрегва и големи клиенти с съответно добри проекти. Още повече този популизъм, че не трябва да бъдат финансирани големи компании, всъщност е вреден за икономиката, защото една голяма компания, знаете, сключва договори с стотици и с хиляди малки компании и благодарение на нейния проект тези компании получават средства за да, като подизпълнители, наемани за конкретни дейности, създават работни места. Така че всеки един проект генерира хиляди и стотици хиляди работни места, в зависимост от това дали е добре структуриран и печеливш. Ние трябва да се оттърсим от тази идеологическа вредна позиция, че едното нещо е мантра, другото е вредно и забранено. Трябва еднакво да се гледа и на малките компании, малки и средни бизнеси, и на големите компании. Трябва да се гледа дали проектът малко е добър и устойчив. Да, дайте теорията да стане страна, малко практика. Да? Какво съотношение мислите да поддържате към големите корпоративни кредитополучатели и малките стартиращи и така нататък рискови групи? Какво би било съотношението на кредитния портфел на Българската банка за развитието? Сега какво е и какво смятате вие да направите? Ние в момента правим анализ, с това ще отговоря на въпроса за големите кредити, които се цитират и в медиите. И мисля в близките месеци да излезем, след като е готов анализа и след като се направи пълен due diligence на банката, който вече сме започнали, тогава ще излезем публично и прозрачно, както и вие призовахте, мисля, че така е редно, и ще отговорим. Има ли проблеми в тези големи кредитни експозиции? Давани ли са кредити, които са в нарушение на закона? Има ли нещо нередно? Застрашен ли е бил интерес на банката и така нататък? Това е важна крачка. Нищо няма да бъде скрито от обществото, това ви уверявам. Така. Всичко ще бъде сложено на масата. Имате ли идеология така? План? Идеологията ми е да... Как да ги пропорционирате? Аз не обичам такива сравнения. По-скоро ние трябва да подпомогнем добрите проекти, независимо дали са на големи или на малки компании. Разбира се, трябва да следваме законодателната ни мисия, която е да подпомагаме малки и среден бизнес и стратегията на Министерски съвет, която също работи в тази посока. Обаче, ще направите ли така, че тези малки и средни и стартиращи предприятия, стартъпи, да могат да получават наистина достъп до финансов ресурс, защото много от тях нямат обезпечение. Много от тях са нови. Сега по закон знаете, че може да регистрираш с едно левче юридическо лице, т.е. капитал няма с който да обезпечат. При какви лихвени условия, при какви гратисни периоди и при какви така грантове, бих казал, облегчени условия ще им давате кредит? Значи всеки проект, госпожа Бановска, ще бъде гледан като по-отделно, с оглед на качеството на самия проект, перспективите пред него и съответните възможни лихви. Но имайте предвид, че винаги, когато се обследва риска на един кредит, когато има, независимо дали е малка или голяма компания, се гледа първо доколко този проект има потенциал за печалба, и второ, какви са обезпеченията към него. Да, какви са обезпеченията, каква е историята на тази компания. Очевидно, че една малка компания с малка история винаги е по-рискова. Тоест тук, със сигурност, когато една компания е по-рискова, получава кредит при по-висока лихва. Това е албочен принцип. Да, връщам ви към в началото на въпроса, който постави, защото вие всъщност практически
чрез Българската банка за развитие. Една от задачите ви е да работите за развитие на българската икономика. Точно така, да. И значи, това е първата задача, която съм поставил пред колегите в банката и пред новия екип. И мислим в най-скоро време, ще бъде даден активен старт на фонда за дялови инвестиции в банката, който е създаден съгласно закона при 18 Какво години. Какво значи това накратко? Това е фонд, в който банката е собственик на тази компания, наречен фонд за дялови инвестиции. С него те участват през дялово участие в различни компании. По този начин финансира съответния проект, за да може да контролира менеджмента на този ресурс и менеджмента на тази компания и да защити интереса на акционерите. До какъв размер ще стигате в дяловото си участие? В зависимост от самия проект, който ни бъде представен. Не, до мажоритарен дял ще стигате или ще задоволявате? Разбира се. Като идеята е, че банката участва до тогава, докато проектът вече бъде успешен, след което се оттегля с печалба. Това е в всеки един такъв фонд за дялови инвестиции. Този фонд, забележете, не работи вече 18 години. Моята амбиция на екипа ми е да стартираме този фонд и той да бъде активен играч. Не, той никога не е бил отварен, никога не е работил. Не знам сега като ще го открием и ще го направим работещ. Впрочем, една много добра инициатива друга. Сега създаваме един фонд за социални инвестиции заедно с Европейската инвестиционна банка. Той ще бъде обявен и ще стартира може би до месец. Какво значи това? Който ще инвестира точно в такива добри малки стартап компании и проекти. Още не сме определили размера, това ще бъде уточнено заедно с Европейската инвестиционна банка. Но това е една хубава посока в това ние заедно с Европейската инвестиционна банка да налеем ресурс в малки и средни компании, в стартап компании и така да подпомогнем развитието на тези компании, икономически растеж на страната. Ето два добри проекта. Кратичко ми кажете. Както и компанията за микрофинансиране Jobs, която е собственост на банката, също сме възложили да бъде много по-активна. Тя разполага с така портфел от доста хиляди компании, на които вече са дадени кредити, така че с немалък портфел. С какъв свободен ресурс? Това не мога да ви кажа в момента, защото сега проучваме всичките тези процеси. Но всичко това казахте, че ще го... Да, отчетохме, че... Но така или иначе всичко това казахте, се работи във всички направления. Публично след... Разбира се. Един търпим срок от време. Не разбира много се, далеч. В рамките на следващите няколко месеца ще бъде ясен due diligence и ще обявиме стратегическите приоритети на новото ръководство, както по отношение на малките и средни компании, темата с социалния фонд, темата с фонда за дялово инвестиране, активизиране на програмата Jobs в банката и на гаранционния фонд, който също е част от банката. Всичко това са мерки за малки и средни няма предприятия. Няма начин ще се случи, това ви уверявам. Няма начин да не сте мислили или да не развиете и практически и тая теза. Намираме се на доста сериозно дъно на чуждестранните инвестиции от целият преход. Чуждестранните инвеститори също се нуждаят от съфинансиране. Така, виждам, че и министър-председателя работи в различни области по тия въпроси, да се споделя инвестицията и с български предприемачи. Тоест, предвиждате ли... Това е добра идея на министър-председателя. Един чуждестранен инвеститор, който има нужда от съфинансиране, да му бъде поставено условие, да си намери така... Значи, условие аз не мисля, че може да поставим. Не подизпълнител, а партньор, чрез който да финансирате проекта. Но със сигурност проекта. Банката за развитие ще бъде активна и отворена към това да финансира подобни проекти, следвайки визията на министър-председателя. В същото време ние сме свободен пазар. Ако всеки един инвеститор, ако намери по-евтин ресурс и по-добри условия в друга банка, разбира се, той ще предпочете тази банка. Това е въпрос на цена. Но така или иначе, банката за развитие мисли да, в мое лице като ръководство и на моите колеги, да бъдем активен играч в това направление, първо. И второ, другата стратегическа цел, която ние сме си поставили, различно от досегашната практика, да префокусираме банката в нейната, според мен, основна функция, каквато имат подобни банки за развитие и на Запад, и на Изток. Веднага да ви попитам, имате ли анализ на пазара, на икономическия пазар и на отделните подразделения, където смятате да акцентирате в финансиране, разбира се, че има за да потикнете развитието на тези отрасли. Анализираме функциите на другите банки за развитие в Европа, в Китай, в Япония, в Съединените щати.
Основната мисия на нашата банка за развитие... Къде обаче, интересно да кажете, къде България според мен е най-важната посока, която трябва да се стимулира? Подпомагане на стратегически проекти на държавата в инфраструктура, в пътища, на държавата, разбира се, да. Защото вие това, да ги финансирате. Разбира се, да. Така. Банката за развитие, това според мен трябва да бъде една от основните мисии. Такава е мисията и на други банки за развитие, както казах и на Запад и на Изток. Втората посока е публично-частни партньорства, големи, добри, печеливши проекти, в които участва и държавата и частни инвеститори. Също да подпомогнем тези проекти, защото всичките тези големи инфраструктурни публично-частни проекти носят голяма принадена стойност, много работни места и задвижват економиката. А как ще избегнете модерния въпрос, господин Мавродиев, за шуробаженащината? Как ще гарантирате, че тези експерти, които ще правят оценка на частния сектор, който да бъде партньор на държавния, че няма да бъдат наши хора в кавички? Това вече, честно казано, не е част от нашата работа на Банката за развитие. Това по-скоро е работата на държавните институции, които ще решат да създадат един публично-частен проект. Вие все пак ще правите добре, вие все пак оценка на риска. Да, ние можем само да обследваме подобен инвеститор, когато дойде при нас за финансиране и да видим дали той е финансово стабилен, дали съответно има потенциал. А ще бъдете ли благосклонни да подтиквате държавните институции да си партнират с новосъздадени бизнес структури и да не са фиксирани, да предпочитат само вече тези, които са на пазар? Нашата скромна роля не може да бъде да стимулираме държавите, но можем да ги съветваме. Да, може да ги съветваме, може да им предложим експертна помощ. В смисъл, вие няма да кажете голяма риска се увеличава в процент, в пъти, се увеличава, ако ваш партньор е примерно при изграждане на един път, не еди кой се няма да спомена от големите строителни фирма, а едно ново дружество, което има необходимия капацитет и професионализъм. Разбира се, ако това дружество има капацитет и професионализъм, ние винаги ще застанем за това да го подкрепим. Но в крайна сметка решение на съответната държавна институция, когато решава кой печели една обществена поръчка, дали то отговаря на съответните условия, които са заложени в тръжната процедура. Разбрах ви. Много ми се искаше да ви питам и за банковия пазар, и за това, че от 28 години не са издавани нови лицензии. Ние сме една страшно затворена система. Европейската банка за развитие ни налага едни правила, които не са за нашата държава, а са по-скоро за развитите и богатите, но може би това е друг разговор. Това е разговор, с удоволствие ще дойда отново, ако ме поканите. Ще мисля, покани, че разбира се, би било и интересно за, да, да, за вашите зрители да говорим и за еврозоната, да, и за потенциал пред България, ако ние станем член на еврозоната, и въобще за банковия пазар, за неговото развитие. И впрочем една инициатива, която искаме да ви поканим, за Фонда за социално предприемачество, така, за което казах преди малко, който стартираме заедно с Европейската инвестиционна банка. Ви каним да станете наш медиен партньор, да помогнете за популяризиране на тази инициатива, за да стигнем до по-широка аудитория. Доколкото има нещо важно, което нашите зрители не знаят, че по-малко от 5%... Това е много важно. Просветата, да, просвещението на хората в тази сектор само е много важно. По-малко от 5% от компаниите в България, аз тук съм ви го написал, може да го популяризирате, въобще са стартапи. Съответно, ако искаме да икономиката да бъде развита, трябва да подпомогнем тези компании. Разбрах и ви. Това е нашата мисия, заедно започваме с сериозния ни партньор, Европейския инвестиционен фонд. Още в понеделник ще ни представите един специалист, с който да изработим цялата стратегия. Да, и с най-голямо удоволствие. Канал 3 и Радио К2 започва. Мисля, че ще да бъде полезно за всички. Отдалечавам се, за да ви хвърля. Елате тук, не си отивайте. Да. Тук в прожектор. Тук в прожектор. Да ви хвърля здравата българска червена ябълка и да отива във вашите ръце, респективно банката, Българската банка за развитие, да не загние. Аз съм сигурен, че първо вярвам в качеството на българските ябълки. Съм сигурен, че Българската банка за развитие като българска финансова институция ще работи за просперитета на българската икономика. Да знаете. Това е смисъла на медиите. Понеже идвате от политиката. Това е коректива. Идвате от политиката, вие сте един от създателите, учредителите на ГЕРБ. Ви подарявам мъдро четиво от създадено преди 26 години на пространно интервю на Ахмед Доган, което решихме да произведем за последната национална конференция, защото вътре има удивителни неща, които валидни са и днес, и може би още дълги години. Ще се радвам да ви чуя мнението. Заповядайте. Още веднъж ви благодаря. Благодаря ви за поканата. Желая всичко хубаво и да ви връча накрая
тениската. Тя ще ви стане. Вие сте се вталил, старал се спортен. Ето. Меновска пита. Тениска ще, ще се спортувате ще с нея. Ще бъде ваш рекламен агент. Въпросът обаче е обратно. Защо? Защо? Защо влязохте в политиката? Ами, аз заради... Аз помня, кога се създаде ГЕРБ? 2006 година, края. Декември, 3 декември беше. Седяхме един ден. Ами аз влезах в политиката заради това, че повярвах на амбицията на тогавашния кмет на София и лидер на ГЕРБ, господин Борисов, че, че ще работи за това България да бъде по-добро място. Той разочарова ли ви с нещо до сега? Аз мисля, че всъщност по-скоро съм приятно изненадан от това, че той успя толкова дълги години да работи добре и да... което е нетипично за нашите географски ширини и даже и за Европа. Един от министър-председателите с най-дълъг опит и мисля, че постига забележителни резултати. И в този смисъл беше... По-кротко не го ли лъскаете много? Това е факт, това е мнение на, и на западните ни партньори, но и аз и не обичам лъскателствата, както мисля, че сте се убедили от моя интервюта и самия господин Борисов го знае. Беше предизвикателство да оглави икономически екип. Ние написахме една много силна програма, дясноцентристка, която по мнение на това много беше, анализатори... Това беше по време на... По времето на тройната коалиция. Първото събрание. Да, и управляваше писахте, господин Станишев. Писахте, когато създавате партията, да. Следствие от нашата програма се взе и плоския данък, и намаляване на осигурителната тежест и много други идеи. И по мнение на анализатори до ден днешен, това е една от най-силните програми, писани в България след 90-та година. Да не казвам нескромно най-добрата програма. Така че предизвикателството беше голямо. С Влади Горанов винаги сме работили добре. Той беше част от икономическия екип. Справя се прекрасно като финансов министър. Мисля, че много от идеите на тази програма са в момента в програмата на правителството също, така че... Вашата програма първата. Да, да. Надграждана, разбира се, с оглед на... Значи хубаво да имам приемство. Да, по-късно, да. Благодаря ви още веднъж. Живея успех, ще се видим пак. Добро. Всичко добро, лекичко. Че там има мини, да не избухнат с краката ви. Разговаряхме с Стоян Мавродиев, председател на управителния съвет и изпълнителен директор на Българската банка за развитие. Продължаваме нататък след реклами. Беновска пита.